Здравейте, казвам се Николай Цонев и съм лекар, но тук съм в ролята на пациент, който е болен от хемофилия А, тежка форма. Днешният разговор е посветен на пациентите, които са болни от хемофилия. Ако преди 10-15 години непосредствената нужда в нашите условия е било, че пациентите, хората с хемофилия получават кръвоизлив и имат толкова силна болка, че не могат да стигнат до магазина. Днес непосредствената нужда е родителя, който казва: аз не искам детето ми да се бъде препечена седмица, защото това е ужаса за това семейство. Тоест, реално погледнато, с еволюцията на терапията започва да все повече и повече да се търси развитие на качеството на живота. Всъщност това е най-характерното нещо за хроничните заболявания. В моя живот всъщност съм бил от двете страни, а дълги години съм бил без профилактика, след което преди няколко години преминах на профилактика и лично изпитах драстичната разлика и промяната в качеството на живот от профилактиката, от това, когато нямаше фактор или когато беше само при кървене. Също така това, което също помня от детството си, че аз нямах страх от иглите. А иглите ги свързвах дори с облегчение на болката. В днешно време говорим за възможността хората с хемофилия при правилно напасната профилактика, правилно разбиране на това как се прави терапията, да имат достатъчно активен живот, да могат да ходят на фитнес, да могат дори и футбол да играят. Точно за този вид холистичен подход в хемофилната грижа говорим днес, че не можем да гледаме само пациента, трябва да погледнем и семейството, трябва да се посрещнат нуждите на цялото семейство, да се говори за социална рехабилитация на цялото семейство, защото всъщност проблема наистина е на ниво семейна клетка. Колкото пациент е по-наясно с механизмите на заболяването, с овладяването на кръвоизливите, с всички рискове, толкова е по-спокоен, защото той може да контролира нещата. По-скоро целият стрес идва от загубата на контрол. Може би точно тук е мястото на организациите, пациентските организации, събирането, обмяната на опит, дори между пациентите, разговорите с лекар, просто да им дадат сигурност и предвидимост. Това, че няма диагностика адекватна за жените с хемофилия, е и наша битка. Това, че няма достатъчно добра рехабилитационна грижа в България, е и наша битка. И така, наистина, само ако работим всички заедно, лекари, пациентски организации, ще можем да работим и за доброто на цялата общност. И с това общност.